Здравейте, момченци и момичета. Типа провали всичко. Тък му се радвам, че съм famous City. Че един абонат имаш. То един може да ме види, па се абонира. Пък на махалата се абонира. О, чакай, днес сме на ранкет. Аз викам да изкачам на кула. О, това Master Sap е. Той е някакъв добър. Много смешен скин имаш, човек. Му е по-як. Това мастър е направил GG, човек. Не обичаме и така да спам. Той е добър лъч. И сега гледаш Diamond 5. А? Не. Аз вече не проверям. Не, с друго, че няма смисъл. Та с два бейзик атака и едно кил дет ми наби, аз си го набих само с едно кил. Ама ако ме хване. Бро. Викам са няма да умре. Са тая ще е опасна, аз ти казвам. Глей. Пуска ета като про. Ти не си ли с телепорт? Не. Нищо, нали си мастър? Та лукс е добра, направо ме притеснява. Ще взема ме свали и какво ще правя? Едно е да си оцели в тая игра. То направо ми стане жал. Тито пуска на миньони, харчи мана. Да се радва човек направо. Мастер е тука. Ти още ли играеш в оная зала? Що така? Няма да се видим. Да ме виж къв съм обав. Също вчера имаше рожден ден. Абе не знам какво има. Важното е, че има охрана. Та лукс ме притеснява много. Сериозно ли бекват тука? Окей, лукса садна и ще бекне. Ама аз няма да й дам. О, лукс. След малко сега изкачвам на тауъра. Не успях. Нищо. Ако имах 6 лева, тя е рип.
Лито. Не дей, че ще му убиеш човек, не дей, моля те. О, не. Нараняваш ме. Не дей. Лукса и Лито нямат флаш. Внимай, защото Лито идва към тебе. Но са променили билда на това. Браво. Да не умреш. Ти имаш пасив още. Но са го променили билда на Z и с тия толкова много нови айтеми направо ужас. И няма мана полшанки. Аз съм 0-1. Сега ще се опитам да съм 2-0. И ще ми го стилне даже. Мислиш? Нали аз съм на мида. Много як скин. Имам. Мазно. Та Урса какво иска сега да се самоубие ли? Чакай, идвам да те убия аз. Щом не ти се живее? Щом не ми кажеш? За какво бе човек, аз става скъсвам. Ела. Тан. Дай! Хард! За малко. Репорни ли? Да. Ти са сад вече. Човек, ти са много слаби. Гледай! Треш ще ги направи. Тия енеми тим са някакви добри обаче. Нищо де, тя няма да го бутне, тя няма никакъв демидж. Лито, мастера аз пали. Етап. Боже, сериозно, бе. Аз викам, това е 6, сега ще я убие. Лукса е на малко. Да. Да. 3. Лукса миньоните ги сваля. Тя правят някакво модерно MLG.
Тя иска да ме стъмне. Ма нещо не се получава. Аз имам флаш! Еса, след 10 секунди имам мисянка и направо е GG. О! Какво? What the fuck? What the fuck, човек? Какво беше това? Бях на 560 кръв. И тауъра просто ме хитна веднъж и ме уби. Анабас. Много лесно, човек. За малко. И сега идва изведнъж Джинкс в играта. И аз имам такова, ти какво мислиш? То става само на MLG-та. Лукса вече садна. Вече спокойно мога да бием. Пинк? Какво? Пинк бъф. Ау, та има повече фарм от мене. Направо ще се оплаша и аз съм 2 лева над нея. О боже, тия на бота не ги мачкат направо, не знам какво ги правят, гледай. Сега ще се опитам да стилна лукс. Умря ли? Охо! Убиха MLG-то. GG. Не, спокойно, нали, аз съм жив. Няма да се притесняш. Луд Division е тук. Еми, тук що? Не, тук що... Не, тук що направих един кил. Значи аз лукса колко пъти? 3 пъти я убивам. Оп! Това трябва да се научи как да ме убия. О, не. Сваляш ме, не дей. Много си добър за мене. Basic attack. Не, рип съм. Я чакай седна. Задара. Чакай. Не. Бай. Сори. Трябва да бегам. Давай.
Той е оптимист чак. Вика, ще избягам. Добре. Той е рип. Не! Ута. Тук, него. Очито е тука. Нищо. Други път ще го хвана. Мале, май ще загубим. Гледай, те ще ми пушнат тауъра. Дай. GG. Пушват ми тауъра. Бързо е. Давай. Пускай кил. Давай улта. Пускай направо улта. Сега ако умреш от минен ще ми е много забавно. Ай, кой има такова? Кой има такова? Мастер и... онова там, да я знам. Тия се махнаха, дай да пушвам. О, не, то ще вземе ме убие, човек. Той е твърде... О, Леса. Добре. За малко направо ме убият, човек. Ма то беше направо за малко. Аре бе. Улта ми за една секунда. Улта ми идваше. Толкова нечестно. О, направо разкъсаха на топа, бе, човек. Май ще трябва да се рендваме. Не, така е. Като си... бронз 5, така ще е. We lose it! Това момчето направо садна. Да, бе, видях. Аз няма мога да се спаса тауъра, аз ма. Ето. Не! Няма и пушваш тауъра! Нуп! Еч. Рип си! Идват и другите! Какво стана, бе? Про MLG. То ли как искам да го взема направо, се чуда за какво не го убия. Гле, Таок се опната, аз ти казвам. Ти бариера ли имаш, бро? Нищо, тя бариерата бързо се възстановява. Аре, вземете го убийте, бе! Разгеле! Аз пускам ултове, тука... Гледай са как... Виж как се прави MLG са, виж? Леле, та укса! Ей, леко, бе! Рект. Нуп. Дай! Ти на тук. Тая бекна. Ще убие. Чако! О, боже! Ой, момчето!
Надъхан, игнайтва. Нищо, 210 секунди. Колко му е? Ще чакаш. Да. Са там малко. Как ще ме хвана, бе? Имам сянка след 2 секунди. Аре, еди керито да им убием, защото той... Ела за бу, ела за бу. Епа, аз съм с абилити пава. С мана. Ти го би, то като остане на едно кръпа ще дойда. Бързо, бързо е, лайти. Да, точно така. Ма как си признам аз? Дали ще го взема? Тък му. О боже, това треш. Значи, ли той пред него той пуска кил на тия тук. Но! Една за цяла игра. Но. Ще да направи някой мълчи без да иска. И аз имам толкова демидж. Рип. Рип, човек. Тауър те бие, той седи. Добре. Треш можеш да ти такова. Уна ти да я пука садна, човек. Ето и аз ако съм срещу нас ще садна. То съм толкова добър, че как да не саднеш. Нищо, то е трудно да садваш. Ей, та 50 фарм вади, аз 64. Бегай, ти нуп. Ние не говорим за тебе. Ние говорим само за хора, които могат да играят тази игра. Сет 11. Точно като MLG-тата. Мана. Топа няма бу. Аз отивам да ги убия. На пас. Гледай. Къде? Тук. Той иска да ми пуска език просто. И сега ушна, кое тука... Не е тук. Так му стилна. О боже. Сериозно ли? На кой го използва? Много. Кръв? Той за малко те убие направо. Глей. MLG-то ли син? Са. Не ши се в две, нали? Да, не, help me, да. Не, стой. Първо да те убият и тогава. Лито е слаб. Не мое. Ама те имат едно АФК. Така още по-лесно за нас. На бърз ли ще се правиш, бе? Искам много стилна. Thank you, Вик.
Ости ме да фарма, бе. Боклик. Глей, но 85 фарм ли имаш? Мали. Та направо науп. Опа, ли. Пау. О. За малко човек ме убият направо. Глей, направо ме убият за малко. Чек сега си правим LG-то тук. Ме занимава. Глей са. Вярваш, че ще направи един кил. О! И направо за малко. Ела тука. Не мога, рип си човек. Ще скоча. Ще му скоча. Аре, рипе. Яко! Ето знаеш, че ще бим човек. То аз като направих първите 6 кила и... То после те се ареннах. Затова още играем. Така. Аз отивам да направя пента. Ти стой отстрани само да ги направиш на едно кръв. И защо имам Ability Power. О боже. И ти имаш Ability Power.